Prost, ja. Prost, ja. Kom. Bravo. Zo, jasno. Това е просто топка. Девете от време на време зазира да не гледа он е лудия. Лудия мак. Значи малко си деца първо в краката. Нямаме повече ява. Айде си го въздал. Тико. Колко е малък света. Така, в жегите се справяме най-вече с душ, който започва първо пръскаме краката долу ниско, постепенно нагоре, по гърба, докато стигнем вече до главата. Може да го правим и 2 пъти на ден, но може и веднъж. Зависи той какво настроение е. Него мога да ви разкажа, че единственият гръмът сирот на Балкански полуостров казва се Чико, на 38 години. Prost, ja. Prost, ja. Kom. Bravo. Zo, jasno. Това е просто топка. Девете от време на време зазира да не гледа он е лудия. Лудия мак. Значи малко си деца първо в краката. Нямаме повече ява. Айде си го въздал. Тико. Колко е малък света. Така, в жегите се справяме най-вече с душ, който започва първо пръскаме краката долу ниско, постепенно нагоре, по гърба, докато стигнем вече до главата. Може да го правим и 2 пъти на ден, но може и веднъж. Зависи той какво настроение е. Него мога да ви разкажа, че единственият гръмът сирот на Балкански полуостров казва се Чико, на 38 години. ಕನ್ನಡಿಗರ ಮೆಚ್ಚಿನ ನಿಮ್ಮ ನ್ಯೂಸ್ 18 ಕನ್ನಡ ಈಗ ವಾಟ್ಸ್ಆಪ್ನಲ್ಲಿಯೂ ಲಭ್ಯ. ಕರ್ನಾಟಕ ಮತ್ತು ದೇಶ ವಿದೇಶದ 360 ಡಿಗ್ರಿ ಸುದ್ದಿ ವಿವರವನ್ನ ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಕೈ ಬೆರಳುಗಳಲ್ಲಿಯೇ ಪಡೆಯೋದಿಕ್ಕೆ ಈ QR ಕೋಡ್ ಅನ್ನು ಸ್ಕ್ಯಾನ್ ಮಾಡಿ. ನಮ್ಮ ಚಾನೆಲ್ ಅನ್ನು ಫಾಲೋ ಮಾಡಿ, ನೋಟಿಫಿಕೇಶನ್ ಆನ್ ಮಾಡಿ.